Черно море няма кой знае какви проблеми, въпреки че армейците поначало за ЦСКА няма засада сега на Христо Янев, Гошо Гинчев е срещу него, падат и двамата. Дали ще има авантаж? Удар на Йордан Тодоров. Хубав авантаж на Москалев. Изпълнява веднага Тодор Янчев към Емил Гаргоров, няма засада. Центриране на Гаргоров, удар на Хазуров с глава и аут. Подаването към Емил Гаргоров. Абсолютно никаква засада, нямат право публиката да скандира по този начин. Христо Янев изпълнява. Удар с глава на Зафиров и мисля, че топката отново среща градата. Удар и 1-0 за ЦСКА. Стойко Сакалиев оползотворява превъзходството на своя тим в 40-та минута на двубоя. Паса за Йордан Тодоров. Ще стигне и топката до него. Да, защото там сгреши футболист на Черно море, Детелин Димитров. И това доведе до отбелязването на втори гол във вратата на домакините. Голмайстор Йордан Тодоров. Изпусна го Гошо Гинчев. Да видим сега тази атака. Опитният бранител поправя грешката си, но до толкова, че топката стига в Емил Гаргоров. И това вече е 3-0 за ЦСКА. След като Гошо Гинчев изпусна Йордан Тодоров, поправи след това грешката си, но до толкова, че изчисти безумно топката някъде около линията на наказателното поле. Ето още един път повторението, пробива на Йордан Тодоров. Успя да поправи своята грешка Гинчев, но чудно защо изчисти по такъв неразумен начин топката и тя попадна точно на кръка на Емил Гаргоров, но гола бе отменен. Мога да кажа само, ето повторението, което красноречиво показва Даниил Бачков отдясно. Отново дясната зона е непокрита. Симов, удар на Симов, рикошет и 2-1. Непокрит Бачков, центриране, топката попадна в Тодор Симов и след като